Тук е много красиво. Това са аскариди. Знам. Продавачката твърдеше обратното, но май съм смешен с тези дрехи. Не мисля, че си по-смешен от мен. Благодаря. Успокоих се, защото ти изглеждаш прекрасно. На здраве. Да пием за бъдещето. Не обичам да мисля за бъдещето. Но защо? Замисляла ли си се колко още неща предстои да ни се случат? Не. Не вярвам в общото ни бъдеще. Това зависи от нас двамата, Патрисия. Себастиан, ти си сгоден или забрави? Да говорим за друго. Моля те. Тогава да поговорим за... Защо правиш всичко това? Защо си усложняваш живота? А ти защо си се родила? Или защо, когато пристигнах в Пуерто Дорадо, ме удари? Ако погледнем назад, изникват безброй въпроси. Нека забравим за миналото. Да си представим, че сме се срещнали току-що. Приятно ми е, Себастиан де ла Торе. И на мен. Патрисия Крус. Патрисия? Вече знаеш всичко за мен. Разкажи ми за себе си. За мен ли? Да видим. Аз съм селянка, чието живот е работа и пак работа. Само това ли ще ми кажеш? А родителите ти? Родителите ми... Те починаха, когато бях много малка. Съжалявам. Отидоха си млади. Не се тревожи. Останах сама, а после... Какво? Дойдох да живея тук. Запознах се с Хасинта, тя ми е като сестра, и с Пиер, моят по-голям брат. Те са моето семейство. Радвам се, че се запознах с теб. И аз. Хареса ли ти? Вкусно е. Десертът е невероятен, Паула. Добре, че си приготвила повече. Благодаря. За какво? За всичко това. Едва започваме. Твърде красива си, за да се прибираш. Нима има и още? Ще те заведа в една страхотна дискотека. Не, никога не съм била на дискотека. Ще си прекараме чудесно. Щом така мислиш? А тук... къде се намира тоалетната? Не бяхме помислили за това. Не може да няма. Веднага се връщам. Седем пропуснати обаждания. Ало, Дани, какъв е този пожар? Появи се най-накрая. Майка ти е много разтревожена. Да й беше казал къде си. Моля те, разчитам на теб да ме покриеш. На мен ли? Да. Измисли нещо за пред мама, че ще ходим на танци и че ще се върна късно. Всъщност, не. Какво да й кажа? Че си с Патрисия ли? Да не си луд. Кажи, че сме на заведение, каквото и да е, но че няма да се прибера тази нощ. Добре, спокойно. Ще те покрия. Благодаря ти. Задължен съм ти. Така си е. Но кажи, как върви при теб?
Ало? Всичко беше чудесно, Паула. Благодаря. Това е Капачос. Най-голямата дискотека в света. Доста съм обиколил, не се шегувам. И обслужването е страхотно. Пак се фукаш. Вярно е, пътувал съм къде ли не. А ето докъде стигна. Харесва ли ти? Да, само че с тази рокля малко бия на очи. Напротив, страхотна си. Много ми харесваш на токчета. Не бях танцувал с толкова красива жена. Не лъжи, танцувахме в Пираруко, забрави ли? Мисля, че бъркаш. Запознахме се днес. Какво има? Нищо. Кажи ми, знам, че има нещо. Ще ми се това да продължи вечно. Да сме само двамата. Без да ни се бъркат, без проблеми. Без предстоящият ти брак с онова момиче. Няма да се оженя за Нена. Не ме лъжи. Няма да се оженя за Нена. Не и докато съм влюбен в теб. Какво? Трябва да си тръгваме. Защо? Доскуча ли ти? Не, какво говориш? Но баща ми е тук. Къде? Какво търси тук? Навярно сключва сделка с някой скотовъдец. За малко да ме сгащи. Това е Габино. Къде? Ей там. Да, Габино е. Хайде, наведи се. Побързай. Хареса ли ти? Много. А на теб? Много. Хайде да тръгваме. Това е стаята ми. Напомняш ми за някой, който срещнах преди време в Пуерто Дорадо. Така ли? За кого? Една жена, в която съм много влюбен. Така ли? Лека нощ. Лека нощ. Може ли да поседя с теб? Какво правиш тук? Не ми се стоеше сама в стаята. Кажи ми, че и ти си мислиш същото. Страх ме. Много ме е страх.
Добре ли сте? Да, добре сме. И сме влюбени. Глупчо, събори ме.